Един казус. Религиозна общност, която действа в цялата страна, настройва родители срещу децата им. С тези думи се оплакаха пред нашите кореспонденти децата на Албена Ганева, която от 11 години е член на Свидетели на Йехова, а от 1 година синът и дъщеря й нямат никаква информация за нея. Дали е така? Попитаха Соня Симеонова и операторите Ваня Цветкова и Станислав Станчев. Преди 11 години Албена Ганева, уважавана финансистка, работеща в банка, решава да се отдаде на общността Свидетели на Йехова. Постепенно се пристрастява и се превръща в една от най-ревностните последователи на общността. Религиозността й става и повод за развод със съпруга й. При раздялата мъжът й наброява 11 000 лева и успява да запази апартамента си. Албена веднага дарява парите в църквата, а грижите по децата поели родителите на Албена, разказва доктор Ганев, брат на Албена. Нямам нито обаждане, нито информация за нея от около 1 година вече. Нито ме е потърсила, изолирана е от нас тотално. Почна да носи книжки вкъщи, почна да ни запознава с хора от тази секта и вече промени по някакъв начин отношението си към близките си, към децата си, към майка си, към баща си, с тези възгледи, които в момента има. Така организацията примчила Албена и тя зад гърба на близките си се опитала да продаде наследствения си апартамент, който бил оценен за 70 000 евро, жалваха се децата. Тя води дело срещу мен и срещу Войчо ми за отнемане на апартамента, тъй като тази секта е основана така, че иска пари от членовете си, за да се издържа самата секта. Намерихме Албена, която за съжаление не пожела да коментира. Значи ние имаме среща на 14 октомври в съда с Стен, така че ви благодаря. По думите на представител на организацията става ясно, че всичко, което се върши, е доброволно. И да вижда, че ние в целия си начин на живот подражаваме на Исус Христос. Исус Христос никога никой не е принуждавал за каквото и да било, така че ние също никога никой нищо не принуждаваме да прави. Въздейства ли организацията върху психиката на хората? Доброволно ли те избират църквата пред семейството и по собствена воля ли даряват пари? Оставаме на вас сами да прецените.